Здравейте, здравейте. Този човек, педе човек вака брада, пак ми изненада. В това време, което нито колело да караш, нито да ходиш на някое езеро, нито ски да караш, защото снега е мек. Тук ските ми мухлясаха, да ви кажа. И какво сега? Тук ме бута. Решил какво решил? Ами решил да прави партия на джуджетата. Аз сега да го питаме, чакай как така партия на джуджетата? Той ще да бъде главното джудже председател. Добре, а другите джуджета какво ще правят? Какво ще правят? Другите джуджета ще ги подредиме роднина, джудже и така нататък. Шестте джуджета ще им намеря работа. Ами Снежанка ще я направиме. Сега не може другите джуджета. Значи тя ще яде с моята лъжичка, тя ще спи в моето легло, значи тя ще седи на моето столче, а по някой път скута ми. И така, с Снежанка ще я направиме председател на, да кажем, на парламента. Гладна кокошка, прососенова, 5 човек лакат брада. Трудно се става тази работа, плюс това ще имаш голяма конкуренция. Как да стане това нещо? Ще прецена, ще видя, ще се пробвам. Пробвай се и ще видим какво ще излезе от цялата тази работа, че има едни много такива уядени джуджета като тебе в парламента. Как ще се пребориш с тях, не знам. Благодаря ви за вниманието, пожелайте му успех!